Здравейте, в момента се намираме пред дома на Любомир, където ще му оставим един празничен пакет и ще направим празника му по-светъл и по-приятен. Здравейте! Добър ден! Това е за вас! Благодаря! Заповядайте! Здравейте! Ето тук ще го оставя на... Имам една приятелка си намерих от това, къде му викат социални мрежи, Фейсбук. А, така. Ами, и като съм на работа добре, там... Добре, щом има любов. Абе, любов. За 50 и кусор години любов. Е, защо? Не е баш така. И какво сега? Не е любов, викаш, така ли? Абе, не е, съживееме заедно. Каква любов да е? Помагаме другарче, си взаимно. Да. Да, помагаме си взаимно. Значи заедно ще имаш с кой да поздравиш празника. Да. Не, аз се падам на бъдни вечер на работа. Но след това на Коледа съм почивка. Ти ми каза, че имаш дечица. Две момчета и едно момиче. Антон е най-големия, са 8-ми клас. Диан е 2-ри клас, а малката Марина е 1-ри клас. И накрая се разделихте. И ми случват се такива работи, бе. Що се разделихте? И за какво може? За пари. Душата. За пари. Те са били задоволени винаги от всичко. Аз изкарвах много пари, в един момент спре да има пари. И ми казаха, че съм разход вече. И аз викам, щом съм разход. Не има да съм разход, айде. Когато децата са на разведени родители, те преживяват нещата по един по-специфичен начин, по-различно, по-емоционални са, по-чувствителни са. Затова смятам, че ти си човека, който е добре да им звъни. Така, мой съвет. Гадни работи са, ма. Живота е такъв. Работех нещо, което не е професия. Работех, има един турски паркинг тук, на кривина на моста. И там бех. С чужденците, като спират, кой митница иска да отиде, кой некъде си иде. Аз ги придружавам, те си ми плащаха. И много добре си ми плащаха. Но в един момент и това спре. И нема ли пари, няма радост. Това е. Аз имам тук една комшийка. Тя ми вика, обади се на един телефон, обади се, обади се. И аз се обадих и те ми викат, ама вие сте млад човек, нямате ли компютър? Викам, имам. Влезнете, вика, ни намерете и там си пуснете. И аз тогава и пуснах и на нея. Ето това за децата ще отида, идеално. Първото да. Нещо, което добре. Видя за децата. Еми, за кой да ми висла? Браво, бе. Благодаря, има. Много работа има. Много работа има. Достатъчно. Всичко от полза. Да ти... Има кори, новата ми приятелка, че направи баница, умее. Моля да ви покана, да, умее баници да прави. Абе, много работи умее, де. Имаш силен дух, браво. Ма така трябва, и чувство за хумор. Ръката я извадих от ябълката, ток му удари преди 30 години. Ле, много. И много. Аз бех без ръка, когато се и омъжих. Не, ожених се. Да. Но тогава имаше пари, сега не има пари. Ох, голям комплекс е ти. Трябва да се забранат парите. Ако се забранат в цел свет парите, ще е много добре. Колко ще да му е тежко на човек, не трябва да го показва, защото му става още по-тежко. Това е.